Тодоров. Тодоров. Тодоров обича да риже. Тодоров обича да риже. Тодоров обича да риже големи тлъсти и мазни пишоци. Тодоров обича да риже големи тлъсти и мазни пишоци. Ама го е срам да си признае. Затова горският се намесва и започва да го бие с камшика. Тодоров пищи като 1,6 TDI. Той не издържа на голямата болка в гъза си. Веднагически тръгва да бяга като един бял негър. Веднагически тръгва да бяга като един бял негър. Негърчето бяло тичка през горичка, янките го стрелят, търсят го за нефт. Негърчето бяло тичка през горичка, янките го стрелят, търсят го за нефт. След като Тодоров понесе такива жестоки наранявания, той умря като набожен бобър тръсти каблато, а най-накрая светът бе спасен от тоя черен индивид.